Плеси в ръка държи, панталони му и те на раета сиво-черни, чепички му лъщят на слънцето. Брате, изискана работа. Красиво е да си европец. Той ще ви ръка. Като го гледам така, и на мен бая ми се поребна. Викам си, желал бих и аз тъй да се обличам, да се издокарам тъй, като човек сред човеците, а не като азиатски някой поданник Абдул Азизо, грозни подопечник. За да влезе цялата планина в нея, заедно с пожарите и динамита. Но заедно с тях влизат и няколко лястовици. Кръжат и обезумели не знаят как да излязат навън. Кръжат над масата и хартиите, като че на моите току-що написани песни слагат капки от синьото мляко на небето с малките си клюнчета. За да могат, като поотраснат песните ми, винаги да носят в себе си и небето, и птичата свобода. Жените в нейните романи бяха свръхчувствителни и често припадаха. Клара не можеше да си представи подобно нещо. Жените около нея имаха качества, за които не се пишеше в нейните книги. Те бяха дейни, раздразнителни и сприхави. Все подобряваха нещо и прекъсваха мъжете си. Когато веднъж Анелиза четеше за героиня, изморена от живота, Клара я погледна с интерес.